Добро утро, приятели! Ето, че и днес във Вълчи дол водата излезна. Стигнахме я около 10:50. И този път в момента започваме да копаем водният стълб и след това ще запуснем тези тръби. Тук са черна гофрирана тръба на ФИ 320. Ще бъде нарязана в фугите, за да може да пропуска водата в тръбата. След това, когато ги пуснем, ще засипеме с чакъл отстрани и ще имаме още един кладенец, който е готов в Вълчи дол, пореден. Намираме се в област Варна, ще работим и в област Добрич. Който има интерес, може да се свържи с нас на 089-200-3166. Сега ще направим водния стълб и този кладенец ще е поредния успешен кладенец. Благодаря ви и ви желая лек ден!